Здравейте хора! Днес ще правя видео на тема Room Tour. Извинявам се, ако е разхвърлено в моята стая. Просто аз или повечето нещата ми са в кашони, или нещо е разхвърлено, или ви дразни. Просто в момента така съм, защото съм на квартира. Все пак тук всичко можеш да си добавяш ти. Тук ти ги дават безплатни квартирите. И да, някои хора биха ме намразили в това клипче, защото аз съм доста разхвърлен човек, но както те. Снимам това клипче поради причината, че не съм правила такова клипче. Нещата ми са още в кашони, иначе до сега да са в гардероб, подредено всичко. Но просто как беше думата? Просто ще се местиме, може би, другия месец и очаквайте още едно такова клипче, за да видите ми новата ми стая, която ще бъде, отново ще бъдем на квартира, но както и да е. Нека да започваме към видеото. Come on с видео! Room Tour. Да, ще ви кажа моята стая и да, повечето от нещата са мои, има и някои на майка ми. И да, и сте разбирали вече от заглавието, че е Room Tour. Да, нека да започваме. Ето е вратата към моята стая. Моята стая е входна, така че да. Нека да влизаме. Е така изглежда. Така започваме от тук. Малко е разхвърлено, както казах, и вече няма да говоря. Тук има няколко кашона с чини, такива неща, прибори. И да, най-различни неща, които мисля, че не ви интересуват. Да, тук има коли, такива неща за пиене. Тук са ми плувките, които трябва да изхвърля. Тук има отново кашони. Тук се едат абсолютно всичките ни обувки, няма къде другаде. И тук се светка. Тук е за едната, тук е за другата. Това е осветлението, което ползвам за клипчетата си. Обувалка, тук празно шише от мъжки парфюм, което трябва да запазя, ще го видите в изхабени продукти. И да, също така искам да кажа весел Великден, само да кажа, че наближава. И дано вчера да сте били лазери и лазерки, ако ме гледат въобще момчета. Тук е вратата към спалнята им и кухнята и хола. Това е гардероб, в който в момента ще поместя тези неща, който може да има малко странни неща, но да, тук не са мои дрехи. Тук има най-различни яките, само това яке може би е мое. Тук някакви панкарски неща, извинявам се, че ви показвам тук, но просто това нали е Room Tour и трябва да видите. И да, продължаваме напред. Само така, тук са повече от дрехите ми. Ето вижте, тук пише Мелина. Номерът не трябва да го виждате. Тук пише... Да, виждате и да, няма да показвам адреса. Така, тук с повечето от дрехите ми. Тук са клинове и отново дрехи. Мои. Така, тук са ежедневните ми дрехи. В момента съм по къси гащи и да. Тук са учебниците ми. Кой не носи тази торба всеки ден. Тук нещата ми за училище, в принцип са в раница, но тя тъй като е за пране. Тук какво имаше? Якита. Тук има якита. Тук може би дрехи на майка ми или мои. Не знам. Не си спомням вече. Тук е храна. Но тъй като няма да ви я показвам. Тук има разни чанти и ранички. Тук имам отново мои дрехи, чорапи, бельо и сещате се. Тук е телевизора, където си слушам музика на него. За сега не е направен. Тук са якитата ни, натрупани някои от тях. Тук е столът ми, в който записвам видеоклипчета. Сядам на него повечето пъти и това е халатът ми. Това е едно яке мъжко, което не е мое естествено. Тук е прозорецът ми. Момент отново използвам за светлина в клипчетата ми. Ето го където. И аз се оплетах малко. Тук преди малко. Тук едно огледало. Можете да ми видите камерата, вече сте я виждали. Тук имам книги отвътре навън.
и Виолета, двете ми списания и стикери. Тук има разни празни упаковки или там какво са. И тук, да. Така, тук е обикновеното ми шкафче за гримиране и такива неща. Тук, да, дезодоранти, албала. Само да кажа, че този крем е от майка ми. И да, тук е бялата ми козметика, тук е въобще козметиката ми. Повечето от козметиката ми, бялата. Тук е един тефтер, колието ми, обожавам това нещо. Не знам как се води на български. Това по принцип не стои тук, но ако ще ви покажа къде стои, Нивея, това вече е празно. Да, ето вижте, ето вече е празно. Не съм го изхабила, изхвърлих го, защото му изтече срока на годност и за това. Това е един ключодържател. И да, тук насам имам нощното ми скафче. Извинявам се, нека да чистим това нещо. Само да кажа, че кремът ми за ръце стои по принцип тук, но да. По-скоро го подредих. Тук е чантичката ми, където имам дружгела, едно пухче и парфюмът ми и една четка за коса и коледалци и една ножица. Така имам едно кошче, което е от Jumbo, мисля, че всеки знае. Тук е от... Това са трите ми писма за действие, но тъй като тези двете няма да изпращам, само това ще изпратя. Това е един изсъхнал маркер вече. А това, ако се чуете какво е, това е нещо като пастел или там олив, какво е, не знам точно, но ми го подариха, не знам откъде. Това е от ветрилото ми, то се щупи, но ще ми го поправят скоро и това е от ветрилото ми и това е от една тетрадка, тук две нещица. Не знам за какво стои тук и един буклук и бутилката ми за вода. Това е леглото ми. Най-обикновено легло. Тук е пижамата ми. Това е възглавницата ми. Това са двете ми плюшени мечета. Гледайте, в Надеси Велчева имам едно клипче, дето да ме опознаете по-добре и съм си направих селфите с таблета ми. Може да видите с какво снимам по-добре. Да, тук е зарядното ми, да, на Samsung и в момента. Ето Samsung. Тук още един прозорец имам точно до леглото. Обожавам прозорците, защото ми вдъхват някакси светлина и по-добро чувство. И можете да видите плюшените ми играчки в клипчето на Надеси Велчева. Вече съм оставила линк, ако се чуете какво е. Това са ми двете хилки за Федор Бала и едно въже на Елза Яна. Но то ми е късо. Кошчето ми за буклук. Лилавия ми шкаф, който имам доста отдавна. Двете дистанционни. Като цяло използваме само това на Виваком. Така, кипа на диадема. Това е една шнура. Това е лакче. Имам една мартеница тук. Вече мина март месец. Да. Едно клонче, което получих за Коледа, по принцип. И това получих за Коледа. Дано добре да се вижда. Много обичам това. Успокояващо. Това е огледалцето ми, което по принцип стои в банята. Това е от часовникът ми кутията. Това е календарче. Това е парфюм на Виолета. Това е кутията, която беше там. И имам, да, пеща кутия. Както може би съм говорила, в първото чекмедже е малко по-подредено от другите. Ще имам клип моите неща на Виолета. Извинявам се. Мога да направя на соя, но нямам почти нищо, така че извинете. Тук е пълна кочина, няма да показвам. Тук, какво ли не, това сте го виждали вече. Това, тук, ето, това също ще го видите, ако искате такъв клип. Едва ли ще ми пишете долу в коментарите, но да. И тук разни книжки. И искам да ви кажа, че това е нещо, което всъщност не искам да показвам много. Това огледалото, което видяхте по-рано. То е точно до вратата. Тук ластичета и не се за коша. Това е от Jumbo.
Това са ми перцата за Федърбала, гел за коса, който не е мой, на майка ми са. Това тук мама си държеше обиците, сега не знам дали има нещо вътре. Сега ще видим. Вътре са, да. Които бяха мои, но аз си подарих, защото тя изкупи. Това е още един гел за коса на майка ми. Това е мое на Виолета за коса спрей. Виждали сте го, отново ще видите в клипа моите неща на Виолета. Аз съм страшен фен на Виолета. Това е четката ми за коса, както се наричат Барби четка. Това е четката на мама. Това са нещата на мама, които едва ли ще искате да видите. Да, това са и гримовете. Тя има малко по-скъпи гримове от мен, тъй като аз нямам възможности, така че това имам, това ползвам. Мокри кърпички, които вече почти са празни, албума ми, който мисля, че знаете. Това е една турбичка с някакви неща, там букучета. Не знам си какво. Тук са и слънчевите очила на мама. Тук имаме, как се казваше това бе? Момент да приближа малко. Това беше един сушуар и тук някакви книги имам аз. Да. Така, хора, приключихме с клипчето. Това беше моят рум-тур. И да, ето е като цяло моята стая. Сега ще ви покажа. Ако съм пропуснала нещо, пишете долу в коментарите. И да, само да кажа, че в клипчето ми, което не мога да живея без нещата, които не знам колко бяха, пропуснах да ви покажа кецовете. Че пропуснах, но ето ги любимите ми обувки. Също така имам още едни, които са ето тези. Много са красиви, според мен, нежни. Така, може в следващото клипче, което може да е след малко, да ви покажа моите неща на Виолета. Не знам. И да, да ви е харесало предишното ми клипче. И да, довиждане!